който е търговски директор на Център Божурище, на които давам госпожа Сангова. Добър ден, уважаеми колеги! За мен е изключителна чест да обявя лансирането на новия бранд, премиум бранд DS в България. Това се случва точно днес, на 16 октомври, в присъствието на всички вас. До мене каза Димитър Танков, който ще ви запознае с последните новости, но не мога да се въздържа от това да ви покажа, че единият експонат, който е на този щанд, дойде специално от изложението в Франкфурт, тъй като той ще бъде лансиран от месец ноември в цял свят и това е моделът DS4 Crossback. Готови сме да отговорим на всички ваши въпроси и позволете ми още един път да кажа, че за нас е изключителна чест като представител на марката Citroen 24 години да имаме още един бранд, който е DS и който бранд се дистрибуира от мрежата на Citroen в цял свят, с изключение на Италия. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, колеги, приятели, виждали сме се с всички от вас. За мен е чест да ви приветствам с добре дошли на щанда на новата марка DS. Търсихме едно много интересно съвпадение, което искам да го споделя. Преди 60 години, през месец октомври, на 6-та дата, през 1955 година, на Парижкият автосалон за първи път е представен DS-19. Вижте какво хубаво съвпадение. Този автомобил предизвиква фурор. За 45 минути са направени 749 поръчки, а в рамките на 15 дни, докато е трябвал автосалон, са направени 80 000 поръчки. Защо така? Защото Citroen е представил нещо различно, нещо отличително. 25 патента е имало в тази кола. Никой не е виждал нещо подобно тогава, когато се види като файтони, с големи торпеда, с големи калници, а тогава всичко виждаме под един обем. Citroen DS-19 е постигнал невероятно. 20 години се е произвеждал и е обявен от всичките големи дизайнери за най-красивата кола в света. Това е решило и дало идея на марката да създаде отделен бранд DS, който да включи в себе си тази идея, тази философия на този легендарен автомобил. Тук е място да кажа, че препратката от DS всъщност означава от френската богиня DS. DS3, DS4 и DS5 са представителите в момента на DS марката, които виждате в шоурума. Защо DS? Вече казах, защото това е философията на марката. Защо да се купува DS? Защото може да се предложат три неща. Дизайн, сами виждате, невероятен, дистинктивен, нещо, което е изключително. Комфорт, но комфорт не само за тялото, а комфорт и за духа. И технология, такава, която не може да видим в останалите конкуренти. Колеги и приятели, смятам, че в момента присъстваме на едно много интересно събитие, откриването и даването на ход на първият бранд в България, така че нека да го приветстваме. Аз съм на ваше разположение за въпроси. Благодаря.